Integrated Microelectronics Bulgaria ЕОД доказва, че в България има място за преуспяваща електронна индустрия, основана на съвременни технологии, оригинални инженерни решения и изключително ефективен управленски модел. Целият продуктов цикъл се реализира в България от първия контакт с клиента до производството на продукта и гаранционното обслужване. Отличните бизнес резултати са постигнати в привлекателния, но взискателен автомобилен пазар. Автомобилните изделия формират цели 92% от продажбите. Компанията е част от Integrated Microelectronics Incorporation, чиито продукти присъстват на пазара на автомобилната индустрия, сферата на медицинското оборудване, телекомуникациите и индустриалните приложения. С 15 производствени звена по цял свят, разположени в Филипините, Китай, Сингапур, САЩ, Мексико, Бulgaria и Чехия, IMI Incorporation се нарежда на 6-то място в света сред най-добрите производители на електронни модули за автомобилната индустрия. Българският клон е номер едно в Automotive производството на компанията Майка, дава 25% от целият й оборот и е главен производител за Европа. През 2017 IMI България ще отбележи 20-та си година в България. Next year, IMI Bulgaria will celebrate the 20th years of its operation in our country because it started in Botevgrad as Epic Electronic Assembly in 1997 as part of the Belgium group Epic. It is the first company in Bulgaria operating in the field of automotive electronics and was considered one of the most successful in the field and is now the number one in volume of activity in the country. In 2011, it became Integrated Microelectronics when it became part of the group of Philippine company IMI Incorporation. IMI България е поддоставчик на електронни компоненти и услуги за производителите на оригинални електронни и електрически части и устройства за автомобилния, индустриален и битов сектор. Произведените модули се вграждат в автомобилите на световните лидери в бранша. През годините компанията отбелязва съществен растеж и оборотът достига 190 милиона евро. Броят на наетите служители и оператори надвишава 2300. IMI България е един от най-големите работодатели в региона. Тежката конкурентна среда поставя сериозни изисквания към хората в IMI. Тук те се научават да работят по най-добрите световни практики, обменяйки ноу-хау с другите заводи на холдинга в Европа, Северна Америка и Азия. От 2013 до 2016 година IMI България е инвестирала над 26 милиона евро в сгради, машини и има сертификат за инвеститор клас А от Министерството на икономиката за 2015 година. В заводите работят 16 SMD монтажни линии, всяка произвеждаща по 170 000 компонента на час. IMI България доставя на престижните си клиенти Valeo, Bros, Magna, Delphi, TRW, Denso, Automotive Lighting, SMR, Grupo Antolin, Electric Fuel и други голяма гама от електронните модули за LED светлини, управление на предни и задни чистачки, управление на прозорци и огледала, климатроник, мултимедия, управление на автоматично отваряне и затваряне на врати, заключване на волана и управление на двигателя. Разработката на едно изделие започва в Центъра по дизайн и развитие в София с избор на компоненти, които отговарят на клиентските изисквания. Първо, хардуерен дизайнер проектира схема. После се създава лейаут дизайн. След това се проектират 3D модели и 2D чертежи на механичните кутии за електронните устройства. За да се осигурят качество и надежност, в ранен етап се извършват изключително прецизни механични и флуидни симулации. IMI разполага и с 3D принтер за ранна проверка на съвместимостта на дизайна. Разработва се софтуер, който след финализиране и обстойно тестване се зарежда в електронния модул. IMI следва стриктно автомобилните стандарти и за целта използва Model Driven Development при разработката на софтуер. В случая наблюдаваме Motor Drive платформата на IMI, която управлява безчеткови постоянно токови мотори 1 нанометър 330 вата. Като резултат от множество проучвания и тестове с Motor Drive платформата е създаден оптимизиран и високоефективен модул за управление на безчеткови постоянно токови мотори, наречен Колибри. Следва масово производство в Ботевград.
В чиста стая, клас 7, на високотехнологична линия за монтаж, машина за поставяне на чипове върху платка използва специализирана камера и софтуер за финно позициониране на чип с точност плюс-минус 6 микрона. След това, жичен бондер бондира площадки на чипа с големина 40 квадратни микрона. Накрая машина за капсуловане използва лазерен сензор за измерване височината на платката в различни точки. Асемблиращата линия Delphi се състои от две машини, два робота и сушилня. Първата машина има 12 работни станции – зареждане, проверка на типа изделие, набиване с преса, лазерно маркиране, инспекция и други. Целият процес отнема само по 8 секунди на модул. Нивата на дефекти на продукция са по-малко от 1 на милион. Това означава, че от всеки милион доставени електронни модули, по-малко от 1 на милион отказва когато и да е, по каквато и да била причина. По този показател, IMI България е значително по-добра от средното световно равнище. Автоматизация е част от IMI България като спомагателно звено. Основната дейност е дизайн, производство и внедряване на нестандартно оборудване за производствените линии. На годишна база се изработват около 400 броя поръчки за нестандартно оборудване. Инструментално производство и цех пластмаси подпомагат основното производство за асемблиране и тестване на електронни модули. Специалистите в инструментален цех се занимават с проектиране и производство на инструментална екипировка, нестандартно оборудване и механични детайли. IMI България с голямата си гама технологични продукти продължава да набира сила на световния пазар. През пролетта на 2016 година компанията разширява производствената си площ с 41%, което дава възможност за планиране на съществено увеличение на обема на производство и бърза реакция за изпълнение на различни поръчки. Плановете на IMI България през следващите 10 години включват увеличаване на конкурентоспособността, повишаване нивото на качество и осигуряване на навременни доставки. С предвидени инвестиции от около 4 милиона евро в нови технологични и логистични мощности и планирани нови 400 работни места, IMI България доказва, че в България може да се развива производство на световно ниво.